И така, здравейте, аз съм The Lion King и добре дошли в днешния епизод на играта Clash Royale. Като цяло днес се съсредоточаваме върху този Crown Chest, от който така много искам да ми се падне легендарка. Виждате, тук Crown Chest се пълни с светлинна скорост. Просто нямате си никаква представа какъв чист опенинг ни очаква в Magical Chest. Идва един Clan Battle Chest отворих и за ваша радост сега ще видите какво ми се падна. И да, ще ви кажа само, че имаше Legendary. Ето запис. Така, надявам се Legendary-ката да ви е харесала. Лично на мен много ми хареса на копитате. В смисъл, просто топа на Legendary-ките. Няма какво да кажа. Не съм очаквала да ми се падне Legendary. Броях картите и изведнъж ще си викам, тук май ще има Legendary. И просто избухнах. Чак избухване не може да се нарече, вие видяхте. Пускаме веднага тук да се анлоква един Silver Chest и влизаме в битката. Като ето сега ще ви покажа една игра с един дек, който аз си направих с Hog Rider, Wizard и мускатарка. Пъша ми винаги Hog и Wizard да помага. Виждате, ето. Така си върши работата прекрасно Wizard, само че трябваше просто да го пусна малко по-рано. За защита не съм много добре, и това ми е защита така цяло. Защото съм много уязвим срещу Wizard, не трябва да ми нанасят удари. Дръпваме и така найта и вече горе си организирах лек пуш, при който му свалих колата. Тук като цяло обикновено изчаквам, опитвам се да сайкалвам по някакъв начин до Хога, за да се получи нещо, но много пъти не става и много обичам този сплит пуш дек, сплит пуш тактик. Вижте, само тук обаче не се получи, голяма грешка, огромна грешка. Виждате, тук просто ме изнесоха. Сега да опитаме поне да разтъря. Не. Закъснял зап и това довежда до, как се казва, един чип демидж на лява кола, който няма как да спрем, понеже нямам елексир. И ето тук балон. Балон е едно ужасно нещо, което аз мразя искрено, просто мразя го абсолютно много. Обичам аз да играя с него по-точно, но мразя да играят срещу мен с балон. Този Fireball ми спира Wizard по перфектен начин, понеже моя Wizard е на 5, мисля сега да го вдигам на 6, но това зависи от моите кланмейтове. Пускаме на скелета на армия отново сплит пуш, който е много глупав, понеже окей, тук се получи нещо, но той има зап. Не бяхме разбрали дали има зап като цяло. Играе с изключително интересен дек този пич. Сега трябва да му дръпнем найта по точно ето този начин, по който го направих. Закъснях тук с запа, няма изобщо да го пускам там отгоре, сега ще го пусна вече. Ето. Лош зап, както сте, 60 секунди. Този дек обаче по принцип не се играе така. Сега, окей, найс. Този пич ще се прецака адски много и ето го този момент, в който му убивам и двете неща халони. Той Fireball ми изглежда шега и 1-0 за пича. Трябва да изравнявам, иначе ще падна. Няма как. Приготвяме един бърз зап, който няма да влезе в употреба. Ето сега вече влиза и Хога нанася своя решителен удар, за да изравни резултата. Найта няма смисъл да го спира. Вече. Това е много опасно е това. Не трябва да се стига до удар. Точно така, браво сега. Организирам отново сплит пуш, при който обаче... не, мискликнах си Хога между другото. 6 секунди до края на нормалното време. На матч тайма като цяло, защото сега ще има овертайм, който ще се реши кой ще бъде победителя. Тук мисля да игра за тук рано, няма смисъл да се напрегам за много повече. Ето това е моята грешка. Тук може би допускам своята загуба. Много лошо пуснат миньон хора. Тук балона не трябва да ударя, защото ако удари. Окей, найс. И ето тук той остава без Fireball. Приготвяме си един зал за евентуално скелетен арми, което не бива пуснато.
И тук Уизърда си свърши перфектно работата. Браво! Запваме Уизърда! Много добре! Сега Хога трябва да нанесе удар. Ето, перфектно се получи. Ето, трябва тук само един рейдж на миньон. Хората точно така. Той си пусна дракона от другата страна. И тук му вкарвам още малко демидж. Другата кола няма да я гледам, понеже той няма да направи кой знае какъв демидж. Ето моята грешка. За 10 секунди. О, не. И тук дали ще ни вземат играта? Не, взимат я. О, добре. Балона не успя да нанесе удар. И това беше невероятно интересна игра да реализирали. Виждате, това е новия дек, върху който все още експериментирам. Аз сега ще ви покажа моят лава дек. Ето го и него. Просто много хубав дек. Сега ще направя нещо нетипично за именно този дек. Да бия с 3 крауна, понеже с този дек се играе до 1 краун поне. Така си го направих аз. Между другото, може да го замените с Baby Dragon миньона. Аз лично ползвах Baby Dragon и ето тук още един така хубав демидж му налях. Обаче лошото е, че не трябва да ми докосва кулата, както направи току-що. И виждате, още не съм пуснал лава хаунда. Ще ви съветвам... О, не. Fuck off. Бягай от тук, бе. Ето това вече е опасно. Тук за защита ми трябва... Ето точно така. Но да няма перфектно се получи това тук. Миньончето, виждате как добре защитава. И ето тук идва момента за нашия лава хаунд. О, не. Няма да дойде момента за нашия лава хаунд, понеже той има Ice Wizard. Лава хаунд с Ice Wizard прави ужасна комбинация. По-точно Ice Wizard срещу лава хаунд, понеже голяма глупост. Знаете колко е бавен лава хаунда, плюс един Ice Wizard, който бие фриз, става още по-зле. Пускам лава хаунда ето тук отзад, за да имам време да се заредя елексира на ново. При което виждате как бавно и славно той се запътва напред. И ето тук е момента, в който трябва да пуста бързо миньоните. Добре, ще удари Battle Ram, но това няма голямо значение. Сега балона, бързо трябва да зареди балона. Тук като цяло се играе обаче с... О, не, това е грешка. Все пак тук се играе в овертайма с този дек. So cute. Повеждаме го, разбира се, и без балона да удари го повеждаме. Ето, виждате, даже не се стигна до удар на балона. И сега в момента да му отвлечем вниманието на другата страна, точно по този начин. Пускаме едни arrows и сега, както ви казах, пробвам се за 3 крауна тук. Не се играе така дека, но ще се пробвам. Знаете ли, първо ще ви покажа как се играе. В момента ви го показвам по-точно, трябва да държим този Battle Ram по-точно, този начин, перфектно. И от тук нататък само дефенс. Ето, примерно, това мега миньон с миньоните. Много грешно бяха пуснати, обаче трябва винаги миньоните да са прави в мега миньона, поради факта, че те са няколко, мега миньона е един и Инферно Дракона, както знаете, си прави един хубав демидж. Ето тук Fireball е перфектен срещу Ice Wizard. Вижте каква организирана защита, просто не може да ми докосне той кулата. Ето тук вече е перфектен. Просто нямам думи. Много добре си изиграх картите. И ето така се отвличате вниманието. И тук е вашата победа. И защо няма да пипам мишката. Много добре се получи лично, според мен това беше една от най-добрите игри. Виждате победа. Това беше с един краун и точно такава не трябва като цяло. Сега ще пробвам 2 крауна. Ето виждате, фармим за кланчета. Само да ви покажа къде съм аз. 21 купички, което е 11 място. А Криско Пегия Маста не се спира, 48. В смисъл, като кажем, че той няма такава голяма възможност да играе, пак играе доста. И сега ще ви покажа какви грешки не трябва да правите. Ето така. Пускате си лава хаунда отзад и нямате елексир. При което той може да ви изненада много мощно. Не е по този начин, и не толкова бавно. Да. Ужасен играч ми се падна, което е добре. Сега, точно това трябваше да се получи. Пригответе един arrows за евентуално миньон хорд. Ето го и него. Просто му предсказвам ходовете. Така.
Докато Лава Хаунда бие, вижте сега какво се случва с неговата кола. Само гледайте, той няма елексир и неговата кола е на 800, даже на по-малко, вече е на 600. Мега миньончето. Така. Браво. Мега миньона. Сега. И ви показвам какво... Приятели, объркал се много лошо се объркал, искам да ти кажа. Окей. Тук не трябва изобщо да се плашите от това, понеже и вие имате скелета на арми. И сега започвате вашата интересна офанзива. Един Лава Хаунд, ето тук. Имате елексир за защита, което винаги е добре. Не, мискликнах! Какво се случи с мишката ми? Това беше ужасен мисклик. Но. Той пич имаше инферно дракон, да. Точно. Муци. Това е много лошо тук. Бързо. Как можах да си мискликна милионите, които ми бяха толкова важни в този момент. Взимам му кулата тук, в смисъл на малко кръв няма всъщност да му я взема. Добре. Интересна защита. Чакаме овертайма и ето това е нашия момент. Не ми 60 секунди по-точно. Така, тук трябва да се играе изключително бързо. Крачите се пускат так, просто на скорост. Пускате един Лава Хаунд. Веднага пускате един балон и си приготвяте евентуални стрели. Точно така. Браво, моето момче. Колко е глупавичък, той е нашия опонент. Много слабо играе, което е изключително добре за нас. Виждате, тук неговия инферно дракон се отива и ние повеждаме с 1-0, което е много добре. Всъщност не. На следващия път ще поведем. Ето тук. Защитата трябва винаги да е на ниво. И виждате, че тя е. Ето, точно така. Изчаквате тук спокойно да дойде овертайма. При което остават 5 секунди до края на матча. Той няма какво да направи. И 3, 2, 1, победата е ваша. Ето точно така победата се печели с такъв дек. Бях седма арена между другото, просто много паднах, експериментирах с едни други декове. Сега трябва да се спечелим Crown Chest, разбира се. И... Опа, точно така. Перфектни стартови карти ми дава играта. Всъщност не, балона ще го пуснем назад този път. Ще пробвам нещо по-интересно. Не, това тук е много лошо, но поне имаме защита срещу балона. Не, къде отиде този мега миньон да бие по принца, не можах да го разбера. И затова мега миньона ви трябва да е на по-висок левел. Добре. Добре се справих с този мини пъш, въпреки че той ми взе доста демидж. Опа, това е лошо, това е повече от лошо. Добре. Никога Giant Skeleton не трябва да стига до вашата кола. Това го запомнете от мен като типче. Понеже ако стигне, бомбата му прави 600 демидж, е така, нищо просто пуф. Така, сега един интересен пъш с Лава Хаунд, понеже много често Лава Хаунд да се спира именно с мега миньони, с миньоните, извинете ме. Тук ще му спрем пекато, няма никакво значение, което ще удари или ще ни вземе кулата, но и без това щяха да ни я вземат, така че да. Ще ни я вземе ли? Да, взема. За един момент се замислих всъщност дали ще ни я вземе. Ето тук трябва да имате Fireball за Wizard, който се пуска точно ето така, преди лава попсовете да тръгнат и му взимате кулата. Сега, при евентуален развой на събитията, че матчът да е станал 1 на 1, трябва задължително да му дръпнете балона по този начин. Така, трябва задължително да предприемете атака на вторията кола отляво или отдясно. В смисъл, не на Кингс Тауъра. Никога на Кингс Тауъра с този дек. Просто това ще бъде голяма грешка. Сега, тук е много трудна защитата обаче. Добре, Бейби Дракона не успя да... Ето така се прави, точно така, драги зрители. Гледайте сега пъша. Той ни пуска един Giant Skeleton, който по перфектен начин там просто застана. Не, много лош Fireball. Този Fireball
Не трябва да се учите да го пускате така. Не! Мисклик отново! Но защо? Защо беше този мисклик? И за жалост ми стигна до кулата този Giant Skeleton, което е тъпо, понеже мишката ми изпуска просто. Тъпата мишка. Отново изпусна. Това е много лошо. Надявам се този път да не мискликвам. Отнеме вниманието на Бейби Дракона. И тук загуба. Нямаме шанс. Не, този път е просто изключително масивен бал на нашия опонент. Много добре си изигра картите. Поздравления, знаете, не избягвам да поздравявам добрата игра. Абсолютно никога. Нека и той си го знае. Браво. Невероятен плей направи точно накрая в решаващия момент. Сега имаме Crown Chest. Да се падне нещо интересно. Нека видим. 404 голд. 2 джема. Гоблини. Няма да има легендари. Ще има Rare, която е Bomb Tower. Найс. Виждате? Ето това е като цяло всичко, което ви трябва. Да. Ами, какво имаме в шопчето? What the fuck? Това е супер намаление. By the way. Няма никакво значение. Много добре ми беше в този епизод. Просто надявам се да съм ви показал ефикасен лава лундек, който да можете да използвате. И да, мерси, че ме гледахте. Лъвчета, аз бях Далян Кинг и до скоро.